Това е най-важното видео, което трябва да гледате преди да ползвате дълбочинния кантар на HXP Extreme Hunter. Искам да започнем с няколко уводни думи. Нали си представяте, че в нормалната търсеща сонда приемателната и предавателната намотка се намират на едно и също място, т.е. в търсещата сонда. При дълбочинните приставки тип кантар, какъвто е Extreme Hunter, едната е изнесена на едното място, другата на другото място. Т.е. те двете са раздалечени и имитират по този начин големина на сондата, колкото е този кръг. Имайки впреди това, феновете ще кажат: окей, значи ще имаме един дълбок апарат. Да, обаче идваме и до онези неща, които трябва да знаем като ограничения за използването на кантара по принцип като дълбочинна конструкция, в частност и Extreme Hunter. А именно, толкова голяма търсеща сонда изпитва и много смущения, изпитва много проблеми, свързани с грунт баланса на Земята. Изисква много добро спазване на геометрия при носене и така насетне. При толкова голяма търсеща сонда, каквато е тази, която имитира в момента приемателната предавателната сонда, не може да очаквате, че апарата ще работи задоволително при високо напрежение или че може да го използвате в един двор на 1,5-2 от мрежата, която е метална. Или пък, че ще си позволите да носите върху вас някакви метални неща, за които ще стане дума след малко, които да са в динамика, т.е. да се движат спрямо стационарната конструкция на приемателната и предавателната сонда. Добре, нека да започнем оттам. Преди да почнете работа с Extreme Hunter, трябва да знаете, че може да го контролирате само с дистанционното на Deus 2, не с слушалките US6. Дистанционното на Deus 2 трябва да сте сигурни, че на него е инсталиран софтуер 2 или по-голям. Вкарали сте правилно серийния номер на кантара, който сте взели, и забележете, устройството стои по време на използване само тук. Не го носите в свободната ви ръка, защото то самото ще излъчва най-различни смущения, свързани с работата на кантара. Тоест, пулта си стои само тук. Идваме и на по-неприятната част. Трябва да се разделите с някои неща, които носите постоянно върху вас и сте свикнали, особено в гората. Кои са те? Забравяте колан. Не може да носите колан, ако той не е по някакъв начин изцяло от пластмасови части. Забравяте да си носите часовници. Невъзможно е това да се случва. Забравяте за телефона. Няма как. Дори и да е в самолетен режим. Не може да го носите. Забравяте за някакви ножове. Толкова голям нож едва ли някой носи, но аз пък нося. Така че всякакви ножове, ножчета забравяме. И най-тежкия момент. Забравяме за благословените кубинки. Тези жилеца тук могат да доведат до големи проблеми. Трябва да носите или туристически съвременни обувки, като моите, примерно, където няма такива железни налчета, или да вземете едни бутуши. По някой път даже самия аз забравям нещо в мене и по време на работа разбирам, че се е случило нещо. Така че имайте това в предвид. Това са едно от малките ограничения, които има кантара на HXP, наред с новото преимущество, за които стана дума, именно може да го използвате в такъв тип трева, без да чакате зимата или пролетта да падне под снега. Може да го използвате на места, където има и по-малки железца, той не ги хваща. Може да имате безжична връзка. Много е дискретен. В друго видео ви показах как в един сак може целият да влезе целият кантар. Теглото е само 2,9 кг. Това окей, обаче не забравяйте за това, което ви казах. Тези неща, гледайте пак видеото, са ограничения относно използването на кантара. Ако нямате тези условия и възможности и правите сметка да го използвате на места около високотокови жици или пък в някакъв малък двор, където е пълно с железа, няма да има никакъв ефект. В едно друго видео аз ви показах как въздушните излъчвания на кантара достигат от 5 до 7 метра във въздух. Значи, правете сметка какви излъчвания прави и какви смущения може да изпита той. Гледайте това видео, бъдете оптимисти, пожелавам само цветни сигнали, здраве, щастие и късмет на всички!